историческа дата, която със сигурност ще остане завинаги в съзнанието на червения футболен запалянко. А това, което предстоеше да се случи на стадион Българска армия, витаеше във въздуха. А главната роля бе отредена за Негово Величество Привърженика. За тази публика, каквото и да се каже, все ще е малко. Това червено море, което изпълни Българска армия и стресира дори англичаните. Пакли, фойерверки, нискова подкрепа през всичките 90 минути, дори и тогава, когато отборът ти губи с 0-3 и ти идва от отчаяние и болка да си тръгнеш. Те обаче останаха и подкрепяха своите любимци така, както никой друг. Оттам именно идва и това митичното, което може да се случи само на ЦСК. С подобни фенове, история, която те кара да настръкнеш, когато облече червената фанелка. Ето рецептата за успеха и на този фон 0-3, 3-3 звучи съвсем реално. Да, възпитаниците на Стойчо Младенов сътвориха подвиг. Да, публиката на ЦСК направи чудеса и всички футболисти и благодариха и се поклониха. Затова този отбор е орисан да побеждава. Затова дебютанти в евротурнирите, каквито са повечето футболисти на ЦСК, играят със самочувствие, все едно имат една дозина мачове в Европа. Защото знаят, че това червено море ще е винаги с тях и в добри и в лоши моменти. Затова няма нищо чудно в това да вкараш 3 гола на Блекбърн за 23 минути и също толкова на Байерн за 18. Затова ЦСК е далеч преди всички български отбори, колкото на някой да ни им се иска и да ги боли от този факт. Затова именно матча с англичаните ще се помни дълго. Ще се помни това, което сториха Гаргоров, Агналдо и останалите в червено. Сравнете ги като имена с Дъв, Дън, Кол, Тугай и Томсън. Разликата е огромна, но марката ЦСК е тази, която изравнява везните. Затова може би ще трябва да мине още малко време, за да могат и самите футболисти да осъзнаят какво са направили. А то със сигурност ще работи за тях. Защото за 3 месеца отбор трудно се прави, но след 3 години, разбира се, ако се запази този тим на ЦСК, ще е наистина страшно за противниците им. Иначе болката остава. Болката от пропуснатия шанс, от това да отпаднеш от един от най-силните английски отбори. Блекбърн със сигурност ще бъде в шестицата на английската висша лига, без да си загубил. Болката от подигравките на един страничен съдия. Забравете болката, момчета, и се гордейте с това, което направихте. А то ще се помни дълго. Действително това е така публика, не съм играл пред друга и мисля, че тя е най-велика.